дошли на днешния диспут по отношение на икономика, финанси. Надявам се да успеем да направим един ползотворен разговор с нашия гост Делян Добрев, екс-министър в кабинета на господин Борисов, екс-министър на икономиката и енергетиката. Да ви представя другите гости. Кмета на Дупница инженер Джимев, представителите на нашата кандидат-депутатска листа Ради Чеканска, Майя Спасова, Даниела Стоянова, Марта Копанарска. Имаме ли други кандидати? Не виждам. Само нашите ги няма. Знаете, уважаеми приятели, че един от основните акценти, който заложихме в нашата регионална програма, е точно развитие на икономиката в посока такава, че да стигнем етап, в който да обърнем тренда на миграционния процес от общината към Европа и Америка да се с обратна посока. На всички трябва да е ясно, че това е най-трудното от всичко. Това аз го казах неколкократно, включително и в едно обращение и чрез медиите до всички вас, че по-лесното от всичкото е да реализираме европейски проекти, да направим общините красиви, функционални, да направим инфраструктурата и жилищата включително, но да реализираме политики така, че всички да се чувстваме пълноценни членове на това общество и да сме удовлетворени от това, което правим, не само икономически, но и морално. Това е един процес, който касае адаптация на цялостната образователна инфраструктура към потребностите на потенциалните инвеститори, както и на тези, които вече са реализирали инвестициите в страната и в региона, както и цялото последващо действие по отношение на комплекса мерки, по отношение на социалните политики, по отношение на цялостната образователна инфраструктура, не само на национално, но и на регионално ниво. С оглед на всичко това, аз адмирирам и господин Добрев като част на икономическия екип на партия ГЕРБ, за това, че програмата е изключително умерена, с нищо не провокира нашите опоненти да претендират нереалност в нея. Въпреки това, трудно и по всякакъв начин, не трудно, по-скоро много лесно по всякакъв начин, получаваме упреци за щяло и нещяло, включително за най-меките мерки, които са лесно доказуеми, изпълними и защитени с цифри, дори за децата от средния випуск, така че всеки един може да направи аритметиката на цифрите, които сме показали. Реални доходи, реални ръстове. Основното, което всъщност различава нас от опонентите ни, аз никога не ги споменавам и няма да ги споменавам, е това, че и по принцип винаги десните политики разпределят нещо, което съществува, за разлика от левите, които разпределят нещо, което го няма. И десните след това го възстановяват. Истина е за всички и то не е от казано от Борисов, от мен или който и да било. Истината на цифрите и на статистиката показва, че България в икономическо отношение е съвсем различна държава спрямо 2015 година, спрямо 2014 включително. Да не говорим спрямо 2008 и 2009, когато поехме управлението в първия мандат. Показва го резерва, показва го ръста, показва го средната работна заплата, показва го средната пенсия, показва го минималната пенсия. Всички знаем какво наследство приехме, какво всъщност оставихме преди месец. Да говорим на бизнесмени за милиарди и за конкретните цифри,
означава, че подценявам интелекта ви, така че не мисля да го правя. От едната страна има съвсем конкретни политики, съвсем конкретни действия, от другата страна хвърлени думи от рода да доказвам имаме ли сестра. Така че няма да бъда многословен, ще дам думата на господин Добрев да представи основните акценти в икономическата ни програма, а след това ще имате и вие думата за въпроси. Благодаря. Вие сте представители на бизнеса тук, така че с вас ще ми е най-лесно да говоря. И вие най-лесно може да прецените какво предлагаме ние и какво предлагат нашите опоненти. Нашия основен опонент БСП, това, което предлага е на всички всичко. Кой каквото поиска, това му се обещава. И вие искате да дадете на вашите служители всичко, но знаете, че това не може да се случи. То зависи от това, колко добре се развива вашата фирма. Новите ангажименти, само допълнителните ангажименти, които БСП имат в тяхната програма, са за 4,150 милиарда лева. 4 милиарда 150 милиона лева. При брутен вътрешен продукт 91-2 милиарда, това означава почти 2% допълнителен дефицит над този, който имаме. Само с това ние ще прескочим прага за дефицита по мастерските критерии. Включително един приятел днес каза, ще застрашим валутния борд. За да не се случи това, те имат два избора, защото в крайна сметка нещо са написали в програмата. Единият е да не изпълнят тази програма, да се останат само обещания, както обикновено се случва с БСП. Обещават нещо преди изборите, което после остава само на хартия. Другия вариант е да дигнат данъците. И то трябва да дигнат съществено данъците, за да покрият тия допълнителни разходи в размер на 4 милиарда 150 милиона. Ще ви дам пример по техните най-розови калкулации. Това данък от 20% в доходите над 10 000 лева на месец ще донесе 70 милиона приход. Истината е, че няма да донесе вероятно нито един лев, защото хората, които вземат 10 000 лева на месец, вие знаете и сте хора от бизнеса, имат сигурно поне 10 законни начина, по които да си намалят дохода до под 10 000 лева. Било то през допълнително пенсионно осигуряване или през юридическо лице, което да е представител в фирмата, вместо физическо лице, като по този начин ще плащат 10% и така нататък. Ще видят още първата година, че не могат да съберат никакъв данък. Какво трябва да направят тогава? Сигурно свалят прага на 5000 лева и на 2000 лева. Накрая ще въведат прогресивния данък, колкото и да или ще увеличат двойно плоския данък, колкото и да се кълнат, че няма да правят нещо такова. Тоест програмата им в икономическата си част е заплаха. И то много голяма заплаха за финансовата стабилност на страната. Ако не изпълнят, тогава пък ще излъжат своите избиратели. Не, че им пука, защото те самите знаят, че всяко тяхно управление, 4 пъти са управлявали държавата, всяко тяхно управление завършва с катастрофа. 1991-2 година се спомням. 2 часа има ток, 3 часа няма, в един момент и 4 часа нямаше. Даже тубите, горивото го чакахме. Баща ми припомни миналата вечер и имало някакъв танкер от 10, по било цялата държава се търсеше докъде стигнал танкера от 10, защото никой нямаше гориво. Нямаше гориво, чакахме танкера да дойде, за да има гориво. 96-та накрая, 97-та в началото, тяхното гуру в икономическия екип, Румен Гечев, проведе така икономическа политика в страната, че фалираха 18 банки. Долара стана 3000 лева, пенсиите станаха 3 долара, заплатите станаха 5-6 долара. 2009 година нищо по-различно. Тройната коалиция остана в историята на България като най-корумпираното правителство и всъщност корупцията, тя тогава се превърна и тогава се увеличи и тия
застрашаващи размери. В кабинета Орешарски, нищо по-различно. Спряха ми еврофондовете, фалира една банка, вече то път само една банка на 18, 97 година. Миналата година колегите от БСП, не знам как пропуснаха, трябваше да празнуват декември месец 20 години от фалита на банките в България. Техния екип. Това го забравяме. Това го забравяме. Те затова сигурно не го показват този екип, защото същия този екип има история, която те искат всички услужливо да забравим. И в интерес на истината се намираме в ситуация, в която или ще спечелим изборите и държавата ще продължи да се развива в правилната посока, или ще ги загубим. Аз съм абсолютен песимист, че БСП ще управлява по по-различен начин от преди. Направиха 4 управления, сме видяли, тъй като всички си спомнят тези 4 управления. 2009 пропуснах да кажа, че 2007 и 2008 имаха 7 милиарда лева излишъци в бюджета. И никой не разбра къде отиха тези пари. Една магистрала Хемус струва 1 милиард. Представете, 7 милиарда потънаха и не знаете. Отидах в разни канализации в села, където никой не живее и така нататък. Така че това е истинска заплаха, която трябва да преценим много добре. От друга страна, за да не се впуска много да говоря по тяхната програма, измислили един фонд индустрия 500 милиона ще да инвестират в дялови инвестиции. Тоест, вашата фирма закъсва или някаква фирма закъсва, никой не иска да я кредитира, защото е прекалено рискова, явно бизнесът загива. И държавата и казва, аз влизам като инвеститор в тази фирма с 1 милион лева. Ясна е съдбата на този 1 милион лева. Значи, първо, това е държавата, ние това работата. Второ, те вероятно планират да ги раздадат по същия начин. Тия дялови инвестиции планират по същия начин да ги разпределят, както ние 500 милиона на кабинета Орешарски за инфраструктура. Нали спомняте, където направиха в едни села направиха басейни в едни села в Бургаско. Възрастните жени там се шегуваха, че деца няма, сигурно им правят басейн, да могат като им омръзна живота да се приключат по-лесно. Ама Влади ги плати. Те ги раздадоха, Влади ги плати. Да. То хиляди такива примери мога да дам. На мен ми казваха леко атлетическия клуб в Харманли, този треньора, ръководителя на клуба, казва, това е министърката, дето беше тогава, му била със студент. Много близки бяхме в една стая. И просто като чух вечерта, че ще има такава програма, на следващото сутрин в 8 часа от Харманли, в 8 часа бях пред нейния кабинет. Чакаха до 11 часа да дойде. Като влизам при нея и казвам, моля ти са, тук ни трябва 100 000 лева. Представете си 500 милиона, 100 000 лева му трябва за писта. Харманли има и шампиони по лека атлетика и така нататък. И тя му казва, ми съжалявам, а парите свършиха. Че от 8 часа вечерта до 8 часа на следващата сутрин парите са разпределени вече. Предварително си ги разпределили. От друга страна, за такива дялови инвестиции, обаче истински дялови инвестиции, от бизнес, който има нужда да се развива, има частни фондове. Те имат 600 милиона. Защо ще вадиш от бюджета 500 милиона, като има 600 милиона частни фондове, които могат да преценят на кой бизнес да ги дадат и на кой не. 150 милиона ще ли да финансират иновациите. И ние за иновациите имаме по оперативните програми близо 2 милиарда. Близо 2 милиарда, от които последно като проверих бяхме освоили 7 милиона. Ще освоим първо парите от Европа. Те може и да не знаят, че имаме 2 милиарда между другото, ще да варят 150 милиона бюджета за това. Всичко това е част от разходите, за които ви казах, 4 милиарда, 150 милиона. Тук дори, за да не ги излагам прекалено, не споменавам, че ако Тройната коалиция имаше голям шлем, сега имат още по-голям шлем. Освен трите проекта енергийни, които скоро плащахме и където набутахме 3 милиарда лева, само отделяне. Те сега към тези 3 проекта, Бургас, Александрополис, Южен поток и Белене, които пак са им записани в програмата, са включили един американски проект, да не се разсъдят американците, седми блок на АЕЦ Козлодуй ще правят с Уестингхаус. Само тия 4 проекта са 45 милиарда лева. И понеже много говорят за санирането, ние с тия 45 милиарда лева ще санираме цялата държава. И по селата, по кошкарниците и свинарниците ще ги санираме с тия пари.
а са много повече, отколкото са необходими. И не само това. Ако санираме целият сграден фонд в България, калкулациите показват, че ще вдигнем доходите на хората с 2 милиарда лева на година. 2 милиарда лева на година ще вдигнем доходите на хората. И не да ги вдигнем в пари. Те си получават същите заплати, обаче плащат много по-малко за електроенергия. Спирам да говоря за тях. Нашата програма е съвсем ясна. Те не могат нищо да кажат срещу това, което сме предложили. Дори сега ги чувам, че съгласно и казва, това ще направим, ние имаме 3 приоритета. Той говори, че 2 от тях са негови приоритети. Огнян Герджиков, той се е взел с нашия основен приоритет, т.е. видяха една добра идея, веднага скочиха още техния служебен кабинет да се правят на иновативни и да реализират нашите идеи. Имаме 3 основни неща, ще ви разкажа за двете. Първото нещо е административната тежест. Оценихме през последните няколко месеца, откакто работим, но това го наблюдаваме от няколко години. Забелязахме, че бизнеса и гражданите са буквално задушени от държавата, от администрацията. Защото непрекъснато се появяват регистрационни, лицензионни режими, навсякъде искат документи, документчета и така нататък. Бюрокрацията стана толкова голяма, че тя задушава бизнеса. Само през миналата година са издадени 998 254 удостоверения за липса на задължения от НАП. 1 милион удостоверения. За 130 хиляди фирми. Само това е един документ. Да допуснем, че всичко е било перфектно и като отидеш на същия ден си вземаш удостоверението, което знаем, че не е така. Връщате за едни 16 стотинки, за които плащаш 15 лева, защото трябва 3 платежа да напишеш за 3 различни параграфа там. Но да допуснем, че няма задължение, всичко е 6, това означава 1 милион загубени човек от дни на година. Ако си направим сметка какво губим държавата и всички ние, освен нервите, парите, таксите, чакането по опашките и така нататък, тия 1 милион човек от дни, работни човек от дни, ако разделим 92 милиарда брутен вътрешен продукт на 2,3 милиона души, които работят в България, на 250 работни дни, се получава, че един работен човек от ден струва 160 лева. 1 милион работен човек от дни по 160 лева, 160 милиона лева губи държавата като брутен вътрешен продукт само от този един документ. Само от липса на задълженията на свидетелство за съдимост 730 хиляди. 730 хиляди свидетелства за съдимост. По най-скромни наши оценки, икономиката ни губи повече от 2 милиарда лева на година от тази административна тежест, която е стоварена от бизнеса и гражданите. Тези 2 милиарда лева биха увеличили ръста на икономиката с 2%. Знаете тук, че хора, които са в бизнеса, знаете, че през миналата година, последното тримесечие, имахме икономически растеж от 3,6%, който беше втория най-висок в Европейския съюз. Ако добавим тия 2 от административната тежест, се получава 5,6%. 5,6%, повече от 5,6% има само Китай. Изчахме с втората държава в света, ръст на икономика. А какво ни трябва? Трябва ни ръст на икономика, за да могат фирмите да печелят повече, защото бизнесът е този, който ще дигне доходите. Няма да ги дигне Таско Ерменков или Корнелия Нинова или Румен Гечев. Най-много да фалират някоя банка. Доходите в страната ще ги дигне икономика, ще ги дигне бизнес. Така какво предлагаме? Проблема е този. Непрекъснато документчета, отиваш на едно гише, попълваш заявлението и в заявлението пише приложение, първи, втори, пети, 10 документ и всички вие тръгвате по държавните и общински администрации, да плащате такси, да се редите на опашка, да висите, да се карате с служителката, която се едно, че вие сте развалили ръката, а не тя на вас. И като ги съберете тия 10 документа, отивате в въпросната администрация, буквално като куриери, защото това дейност е куриерска дейност. Отиваме от едно гише и носим един документ на друго гише. Като куриери всички ние отиваме в първата администрация и предоставяме документите. Идеята ни е, най-общо казано, да имаме нов закон и вече обготвим този закон, с който да кажем, забраняваме на държавните и общинските органи да изискват от бизнеса и от гражданите
документи, които се издават от друг държавен и общински орган. Като искат липса на задължение от НАП, да се обадят НАП и да си го вземат. Като искат свидетелство за съдимост, да се обадят в съда и да си го вземат. Единственото, което ние ще даваме с заявлението, молбата за услугата, ще даваме съгласие да си получат, когато се искат документация, от която се искат институции. Това ще облегчи бизнеса, това ще му позволи той да се концентрира върху основната си дейност, а не да се занимава с глупости. Да не говорим, тук вероятно сред вас има и счетоводители, вие знаете годишните счетоводни отчети, как ги давате на 3 места едновременно. И трябва на 3 места да отидете да ги дадете. Не мога да ги подадем по електронен път на едно място и те да се оправят, трябва да отидем на 3 места да ги дадем. Администрацията се хвали, че в доклада за администрацията за 2016 година, че през 2016 година е извършила 2 милиона 444 хиляди услуги. Не, извън 244 милиона услуги е извършила администрацията. 244 милиона услуги. И аз само като си помислих за всяка една услуга, един документ да са поискали, по тичане на бизнеса и на гражданите в цялата държава от една администрация в друга. Това е основното, това е огромен проблем, този проблем знаем как да го решим и защо казах, че почнаха да го повтарят. Седларски говори от една-две седмици, не той говори по третата идея. Герджиков е казал, моята цел сега тук, той има още 20 дена кабинет, неговата цел ще да намали бюрократичната тежест. Интересна истината, всеки министър, и аз като бях министър, съм се старал да намаля административната тежест. Обаче, какво се получава? И на всеки 3 месеца съм докладвал на Министерски съвет. Аз докладвам, че отпадат 300 режима, разрешителни и така нататък, които ще спестят на бизнеса 250 милиона лева примерно. В същото време обаче администрацията, която е под мене, защото тя администрацията се храни с бюрокрация, тя се храни с бумащина, това е работа. Тя товари не себе си, тя товари вас. Колкото се може повече документи, за да има с какво се занимава. И докато аз като министър съм съкратил 300 режима, отдолу администрацията, не само моята, всички останали администрации са създали нови 600. И затова през времето, вместо да намалява тежестта, през времето тя се увеличава непрекъснато тази тежест. Един приятел ми се плакаше, оттам сме стигнали, че за да участва той в търг, му искат удостоверение от НОИ, че не наема непълнолетни бежанци. Документ, че в фирмата му не работят непълнолетни лица и бежанци. Друг пример, в една община, за да получиш една услуга, се искат 6 документа, 5 от които се издават от същата община. Обаче на друго гише или в другата сграда или в другия вход, една и съща администрация. Само че ние дори вътре в администрацията трябва да отидем да вземем документи, да го ресем там, където не го искаме. Абсолютно безумно. Според нас това ще позволи на икономиката да расте с много по-бързи темпове, това ще насърчи и предприемачеството. В България пак с анализите, които си правихме, се оказа, че от идеята да построиш нещо до удостоверението за въвеждане в експлоатация на тази сграда има 128 подписа, печатчета, съгласователни процедури, становища и така нататък. 128. В Германия, където е най-сложно, най-много ред има, са 29. 128 в България, също 29 в Германия. Как да си предприемач в България, при положение, че там събираш 29 подписа и печати и документи, тук събираш 128. Голям е проблема, знаем как го решим и знаете, че каквото сме си поставили като цел, сме го направили. Влади Горанов ще мина в седмица, вика, даже и да е грешно, като си го поставим за цел, го правим. Той гледаше гата, не знам да имаме такива толкова грешни неща. Втория ни приоритет, за който ще ви разкажа съвсем накратко, са инвестициите. Какъв ни е проблема пак в последните години? Проблема ни е, че идват външни инвеститори и оглеждат терени, харесват си места в България и в крайна сметка отиват в Македония или в Сърбия или в Румъния да строят заводите си. Защо? Защото ние имаме чудесен закон за насърчаване на инвестициите.